Казвам се Миро Севлиевски и съм на 42 години. В момента се намираме в офиса на партия Новото време, на центъра на София, на Витушка 12. Всички знаят, тече предизборна кампания и всички знаят, че не е нормално нищо да се прави, когато има избори. Иначе ставаме на маймуни. Аз днеска, в борбата си да не бъда маймуна, съм дошъл тук и вижте колко листовки има за държа. Всички тези хора, ето го Анастас Герджинко, ето го Атигурупет за Лозенец. Всички тези хора днеска търчат по улицата на София и търсят вашето доверие, като очакват вашите гласове на 28. Ще продължим още с разглеждане на офиса днес. Ето тук за кюшето се крие Жени. Аз вече съм достатъчно герам навсякъде. Крие се Жени. Тя работи в една голяма рекламна фирма МАК, начало най-добрата фирма МАК, начало с Красен Кралев, който е нашия кандидат за общински съветник във Варна. Там се търси Смилена. Онова момиче Смилена, тя всеки ден работи за да направи така, че във веб страницата на новото време да има новини. Често ми слага снимки и слага мои снимки от преди 4-5 години, за да изглеждам по-млад. Довиждане за сега, ще се видим скоро в някои от другите малки кабинетчета на новото време. Ето в тази зала, където има баница, тази баница са яли само кандидати за общински съветници, защото ние не даваме нищо друго за ядене, но те, когато влизат в залата, идват, като виждат тази картинка. Идва новото време, където ние с Кошлуков я носим. Само че часовникаря е някъде отзад и той се очаква да е поправил часовника. Оказва се накрая, че ние трябва да бъдем тези часовникари и затова не можахме да научим нищо от фирмата механика, но се опитам да носим часовника и да търсим някой, който да го оправи. И като отиваме на темата време, ние всички в новото време винаги сме казвали, че сме голям екип. Но нашите колеги от списание Тема са си направили една сериозна и голяма шега. Моят часовник показва 2:30, а на Кошлуков часовника е 3:15. Все пак в нашата партия между лидерите има разминаване само 15 минути. А нали знаете, в другите партии те се разминават с хилядолетия. Това е. Тя е от Ямбол. Нейният татко е кандидат за общински съветник в листата на БСП. До сега си всичките години си е шеф на БСП в Ямбол. Но иначе деси е моите очи и уши за цяла Южна България. Тя е жената, която ме ръководи, докато пътуваме страната. Тя ми казва колко километра има между Пазарджик и Пловдив. Тя ми казва с каква скорост да карам, за да пристигна на време. Тя ми казва колко човека биха ме издържали, ако отида на среща в Сливен и колко ще се заминат по-рано, защото аз съм закъснял. Тя прави кампанията сега възможно. Да. Добър ден отново. Само ви показвам нещо от миналото ми забравило на новото време. През 2005 година над 100 000 българи вярваха, че новото време ще дойде с новата година. Оказва се, че през 2007 още не е дошло. Ще минем и по Витушка, вероятно по-късно, за да стигнем до централата на партия Гергьовден, която днеска помага на Илиана Дончева да стане кмет на София.